Здравейте, приятели! При нас е Станимира Накова, която има солиден опит в внедряването на различни CRM системи. Това е темата на днешния семинар. Здравей, Мира! Би ли ни разказала накратко какво представляват тези CRM системи и за какво се използват? Най-общо казано, CRM системите са системи за управление на взаимоотношенията с клиенти. Всяка компания има свои взаимоотношения със своите клиенти и за всеки един от служителите е хубаво той да знае какви са неговите взаимоотношения с тези клиенти и какви са взаимоотношенията на останалите служители с тези клиенти, за да може компанията да има цялостен поглед върху комуникацията и взаимоотношенията с клиентите. Да речем, че съм собственик на бизнес. Кога ще разбера, че е дошло времето за внедряване на такава CRM система в моята фирма? Ако беше собственик на бизнес, първият ми въпрос ще бъде имаш ли списък с тези клиенти, било то в някакъв екселски файл или пък в някаква оперативна система или в друга CRM система. И освен този списък, какви данни поддържаш от тези клиенти, правиш ли някакви статистики, сегментация на тези клиенти по определени ключови критерии, колко служители сте във вашата фирма и какви трудности изпитвате, за да предприемете такава стъпка към внедряване на CRM системи. Това са въпроси, които би трябвало да имат позитивен отговор, т.е. вие вече да правите тези CRM стъпки и да ви трябва една система за управлението. Т.е. подготовката преди да изберем CRM системата е доста голяма и трябва да минем през много стъпки преди да си изберем. По-скоро нуждата на вашия бизнес трябва да е назряла, ако мога така да се изразя, за да предприемете внедряване на CRM система. Иначе Excel-ът върши страхотна работа, особено за този, който се разбира от бизнеса. И когато вече функциите отеснеят, когато служителите нараснат, тогава вече е време да се замислите за нещо повече. Според теб, какъв процент от фирмите в България използват такива CRM системи и къде се, т.е. на каква посока се движи спрямо другите държави от Европейския съюз? Такова сравнение, според мен, е малко трудно да бъде направено. Всяка фирма в един момент започва да прави някакви CRM стъпки, било то с система или без система. В България има и български решения, които се продават на българския пазар. Те са по-евтини от водещите чуждестранни решения на пазара. Те също се развиват, така че в зависимост от бюджета на компаниите, от нуждите, всеки преценя каква CRM системата внедри, за да не бъде полезна. Струва ли си да внедрим такава система? И колко бързо се връща инвестицията? Според мен да, определено. Когато е дошъл момента, е хубаво да се подбере подходящата CRM система. Не най-добрата, защото ние имаме достатъчно пари и можем да си го позволим, а тази, която е подходяща точно за нашия бизнес. И с нарастване на бизнеса и нуждите, тя винаги може да се грейдне или смени с нова, още по-добра и иновативна CRM система. Благодаря ти за това интервю. А за тези, които не присъстват на семинари и нямат възможност, ще качим видео малко по-късно.